В това видео ще ви покажа как бързо и лесно да си инсталирате камера A9, която работи с приложението LinkLemo. Така. Включваме камерата, трябва да мига, за всеки случай я ресетваме. Става с задържане на левия бутон Mode. Десния е за включване и изключване. Така, камерата мига и е в режим на настройки. Така, трябва да сме си инсталирали приложението, ако не сме го инсталирали, чрез четеца за QR кодове. Сканираме от книжката QR кода. Така, това е сайта на производителя. Избираме си в случая за Android. Аз съм го инсталирал предварително. Регистрирал съм го. Така, това е приложението. Значи от началния екран, смисъл не натискаме нито плюсове, нищо. Отиваме на Wi-Fi настройките. Камерата излъчва Wi-Fi мрежа. Ето е LinkLemo. Избираме я. Паролата по подразбиране е от 1 до 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Избираме свързване. Изчакваме. Тук трябва да дадем или свържи се само този път, или винаги се свързвай. Така, камерата е сдвоена. Даваме назад. Рефрешваме страничката или пък влизаме и излизаме и камерата директно се появява. Тук сега ни приканва да си въведем нашата Wi-Fi мрежа. Може да го направим директно от този бутон, може да дадем Cancel и да го направим в последствие. Аз ще го направя сега. Така. Избирам си моята мрежа. Тук си въвеждате паролата. Така. Канекваме се. Изчакваме докато се свърже. Готова е. Избираме си някой от бутончетата. Окей. Камерата е готова. Така, даваме съгласие за микрофона и камерата е готова. Така, понеже сме вечер и се вижда малко по-тъмно. Така, това е. A9. Вече лампичката свети постоянно. Приложението е LinkLemo. Това е.